Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Нашето предложение е свързано с премахването на праговете на оборот, с което се защитават или с което се прокарват нелоялните търговски практики. Приветстваме приемането на директивата, която е свързана именно с нелоялни търговски практики в сферата на земеделието и хранителната индустрия. И тези нелоялни търговски практики са факт от много години, но досега защитата беше ограничена или създаваше предпоставки много от законоустановените норми, които съществуваха и в българското законодателство, да не се прилагат. Затова директивата и нейното прилагане, специален раздел, създава наистина условия да се защитят малките, средни, а също така и големи доставчици на земеделски продукти и да се защитят тяхните права. Но това, което е направено и това, което се предлага в законопроекта, е да има съответно прагове на оборот. Тези прагове на оборота ще доведат до ситуация, в която само част от доставчиците ще бъдат защитени. Защото съгласете се, че тяхното установяване, тяхното налагане, първо във времето е много разтегливо понятие. Комисията за защита на конкуренцията обяснява, че прилагането на тези прагове ще стане на база на публична информация на отчети на търговските дружества, но тези отчети се публикуват през месец юни на следващата година. Тоест, ако в рамките на календарната година се появи каквото и да е било ситуация, в която са регистрирани нелоялни търговски практики, това означава, че те няма да могат да бъдат под някаква форма реализирани и няма да има защита на именно тези доставчици, които оперират в този сектор. Второто ни притеснение е свързано с това, че прилагането на директивата по отношение на праговете е връщане назад относно българското законодателство. Действащия преди това закон за храните, в член 19 бяха установени нелоялни търговски практики. Тези нелоялни търговски практики в по-голямата си част припокриват и директивата, но там нямаше прагове и съответно абсолютно всички стопански субекти, абсолютно всички доставчици бяха защитени под някаква форма. Затова нашето предложение е свързано с необходимостта тези прагове да отпаднат. Директивата е препоръчителна. От тази гледна точка много държави в Европейския съюз са се насочили към отпадане на праговете, именно поради факта, че искат да бъдат защитени абсолютно всички доставчици. В законодателството на Чехия, Словакия, Швеция, а също така и Франция, прагове няма. Проблем ще има с определянето на оборота. Този проблем е свързан с факта, че всеки един доставчик трябва да направи собствена оценка, собствено разследване, а това е почти невъзможно да се осъществи. Комисията ще отхвърли каквато и да е било жалба, ако доставчика не докаже оборот на този, за който съответно считат, че са приложени нелоялни търговски практики. В земеделието оперират много стопански субекти. Само регистрираните земеделски стопани са над 100 000. Всеки един от тях, ако счита, че са нарушени неговите права, до сега той можеше да търси защита за нелоялни търговски практики. Сега трябва да доказва, че влиза в хипотезите, които са свързани с налагането на санкции. Освен това, договорите в земеделието, практиката е да бъдат сключвани в края на календарната година за следващата календарна година. Възникването на нелоялни търговски практики в този период няма да може да бъде установено, няма да може да бъде санкционирано. Ще се получи един административен хаос и според мене поставянето на прагове ще доведе до факта, че няма да има нито едно образувано производство за нелоялни търговски практики по отношение на земеделски и хранителни продукти. Защото няма как да бъде доказано, няма как да бъде управляван този процес. Не случайно по-нататък вносителите, поради това, че се притесняват от оборота, санкциите, които се налагат на силните страни, разбирайте търговските вериги, не както по директивата 5% от оборота, а санкцията се явява абсолютна стойност до 300 000. Това означава, че самата комисия няма да може да установи оборотите и хипотезите, които са посочени за защита на доставчиците, няма да могат да работят. Директивата създава условия
и правила. Но в нея са посочени много казуси, в които всяка държава може да приложи по-строго законодателство, ако то е съществувало преди това, или има хипотези, при които нелоялните търговски практики са факт, действат дълго време, няма санкции и затова контролните органи не само трябва да се самосезират, но трябва да направят всичко възможно, съответно да облекчат ситуацията, в която поставят доставчиците на хранителни продукти, на земеделски продукти. Предлагам да подкрепите нашето предложение, защото хаоса, който ще се създаде с директивата, ще е по-лош, отколкото сега съществуващото положение. Благодаря. Благодаря, госпожо Бъчварова.